วิทยาการคอมพิวเตอร์ภาษาบัลแกเรีย Компютърни науки Български език Компютър Компютър Лептоп Преносим компютър Таблет компютър Таблет ระบบปฏิบัติการ Операционна система Web browser Браузър Интернет Интернет Уебсайт Уебсайт Имейл. Електронна поща. Анимейшън. Анимация. Кън тон ви ти. Алгоритъм. Паса програм. Език за програмиране. รหัสเครื่อง Machine Език Compiler Compilator เครือข่ายคอมพิวเตอร์ Компютърна мрежа Server Serverฐานข้อมูล база данни hardware computer computer and hardware software microprocessor microprocessorMau. Мишка. Тангтан акара. Компютърна клавиатура. Джо пап. Монитор. Крън пим. Принтер. Флопи диск.Гъвкав магнитен диск. Вайрат компютър. Компютърен вирус. Програм понкан вайрат. Антивирусен софтуер. Програм компютър. Компютърна програма.ความเป็นจริงเสมือน Виртуална реалност อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา Не забравяйте да се абонирате за нашия канал